Здравейте, приятели! Това упражнение е за целия гръбначен стълб, независимо къде ви боли. Ето, отбелязал съм тук, къде трябва да натискате. Обаче натискате умерено. Натискате около 3 минути и почивате около 14 секунди. Ето, сега ще ви покажа. Вижте. Натискате около 3 минути и почивате 14 секунди. Специална промоция от 45 лева за всеки клиент. Намирам се от 3 до 8 в град Априлци, близо до Троян.